спорта вниманието е насочено към тях. Но за техните успехи стоят много, много хора. FBET подкрепя българския футбол и хората, които го подкрепят. And the teams. Now, ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of Bulgaria. Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Azerbaijan.
Шанс на България се Даже много емоционално, много важна среща за нас, която може да ни изпрати в битката за медалите на среща много сериозен отбор, като състава на Азербайджан. Бастиянчеме! Давай,
Сега Светлозар Табаков с дълго подаване. Имахме тук добра възможност. Не успя добре да скочи. Играч с номер 7 Любомир Генчев. Извиняваме се много за техническите неизправности, които така допусна домакинската страна, която организира излъчването на телевизионния сигнал. Дано да няма повече такива. Важното е, че не се случи нещо, кой знае колко важно в тези първи няколко минути на тази много-много важна среща за нас. Набързо ще изчета сега и съставите. С първи номер Димитър Каров, с втори номер Илиан Геннадиев, с пети номер Николай Маринов, с шести номер Мирослав Каеряков, с седми номер Любомир Генчев, с осми номер Ангел Рахов, с 10-ти номер Васил Гуджев, с 11-ти Неделиян Костадинов, с 15-ти номер Спас Милушев, с 16-ти номер Димитър Александров, с 17-ти номер Денис Иванов, с 19-ти номер Светлю Табаков, с 23-ти номер Явор Генчев, с 69-ти номер вратар и капитан Тодор Малинов и с 77-ти Даниел Несторов. Наказан е Веселин Филипов днес, а на вратата е Митко Каров, който завърта за пореден матч своя колега Тошко Малинов. Абсолютно по-равно игрово време им се дава и на двамата. За отбора на Азербайджан с пети номер Турал Нарманов, с седми номер Елвин Ализада, осми номер Ризван Фарзалиев, с десети номер Сеймур Мамадов, 12-ти номер Агасеид Гасимов, с номер 14 Талек Бабаев, с номер 15 Мирменди Разаев, с номер 17 Вусал Исаев, с 19 номер Тамкин Халидзе, с 20 номер Александър Шимонаев, с 21 Ешгин Тагиев, с 23 Раван Каримов, 33 Джафар Джафаров, 77 Мил Алиев и 99 Вали Гафаров. Треньор за Азербайджан Елшат Гюлиев, за България Николай Михов, с помощник Дани Несторов, който днес запълва и групата заради наказанието на Веско Филипов, рефери на срещата Иштван Мот от Англия и Михал Береш от Словакия. Трети рефер Раул Варгас от Мексико, а на вара е Фарес Кауи от Африканската мини-футболна федерация. Така че след първоначалните поне технически трудности вече всичко е наред, за да продължим с цялата сила, емоция и вяра, която имаме за следващия матч на България на това световно първенство.
Много добре познаваме отбора на Азербайджан, изграден почти изцяло от така футзални футболисти, много силни клубни отбори за техния Бербаша и Зангазур, който беше и на гости в България за Еврокъпа на второто по сила клубно състезание на Европа и спечели бронзови медали. Български отбор игра с Зангезур тук. Зангезур мисля, че имат няколко национала на Азербайджан. Ето сега опасно, справяме се. Български отбор игра с тях, отбора на мечките. Доста завързан и интересен двубой се получи. 0 на 1. Ники Михов с други формации, нашия селекционер с други формации се изправил срещу повечето от тези играчи, така че ги познава изключително много, но това не пречи да кажем, че това е много сериозен отбор. Пак казвам, европейски шампион по мини футбол. Именно те надиграха Румъния в финала в Кошице преди малко повече от година. Румъния, която пък отстрани нас на полуфиналите. Ясен е следващия съперник, ако евентуално победим днес, както и си го пожелаваме. Това ще бъде стария познайник Казахстан. Състава, с който играхме пък в матча за третото място на Европейското първенство в Кошице и разгромихме с 4 на 1. Казахстан и Чехия изиграха матча на турнира изобщо. Равен с 3 на 3, като Чехия първо изоставаше, после обърна до 3 на 1. Изгониха футболист на Казахстан. Казахстан играха няколко минути с човек по-малко и в последната четвърт от матча вкараха 2 гола, за да докарат срещата до продължения. Там голове не видяхме и при драмата на дуспите отново след няколко обрата Казахстан ликуваше. Много силна фен база имат казахстанците тук. Оглушителна буквално. Остана сега да гледа и нашия матч почти цялата, така че нормално да им е интересно. Това ще бъде следващия техен съперник. Но толкова за този матч. Спас Милушев там успя да се справи притиснат от съперников футболист. И топка за България на тъча. Спокойно започваме този матч. Спокойно го започват и двата отбора. Напълно нормално. Огромен е залога. Със сигурност няма да е лесно. Азербайджан вчера се справи сравнително рутинно, как да кажа, второто полувреме доста лесно им падна гол за 1 на 0 срещу Португалия. И после вече имаха шанса да не допусна попадение от няколко чисти ситуации на португалците. Сега опасност! Отървахме се тук след този удар. Много добре разиграха азерите и ни хванаха в крачка. Блокирана топка и корнер. Най-чистата ситуация до сега в матча. Късмета е с нас. Колко скорост има сега в Николай Маринов? Че видим ли удара? И какво спасяване на вратаря. Веднага и за нас много чиста ситуация. Браво на Маргата. Един от най-бързите, според мен, изобщо тук в Расъл Хайма футболисти. С левия крак. Много точен шут, който се удари в градата. Илиан Геннадиев ще хвърля топката обратно в игра. Чухме сигнал на рефера. Очевидно много се забави това изпълнение, така че топка за азерите и така инфарктни ситуации. Един път за азерите, един път за нас. Николай Маринов буквално пребяга целият терен и отправи много опасен удар. Трябва да използваме тази скорост, която притежаваме в редиците си. Светло Табаков там безкомпромисен и после колегата му Илиан Геннадиев се справи. Ще има обаче глав удар. Последен Геннадиев игра с топката. Двоен рикошет. България вчера надигра Англия с 2 на 1 в така тежичък матч. И Митко Карлов се намесва. Много здрав шут от страна на Талех Бабаев. Тежичък матч за нас вчера. Поведохме хубаво с 1 на 0 след гол на Явор Генчев, но после един късметлийски гол би казал през втората част. Върна англичаните в играта. Още една опасност. И опит за прехвърляне от Илиан Геннадиев на вратаря. Трудно изпълнение, но пък топката е далеч от нашето поле.
вече няколко разбърквания, трябва да вкараме ред там в наказателното поле. Със сигурност най-сериозният тест е отбора на Азербайджан до тук, от всички отбори, които не бяха лесни. Нито един от другите не беше особено лесен, като изключим Оман, разбира се. Тук трябва да вземем топката. Още една много опасна ситуация. Не им пречи да стрелят от всякакви позиции на зерите. Мирменди Разаев е човека, който тук много добре намери топката. Топка аут. Максималната концентрация и себераздаване ще бъдат ключови в тази среща. Зерите продължават там да ни притесняват. И сега нарушение, точно така. Правилна игра на Васко Гуджев, който печели фаул в наша полза. И играе с Митко Каров. Митко Каров. А, какъв шанс! Ще се справи обаче стража на... на зерите. Туралнар Мамов. Доста радушно бяха посрещнати в родината си европейските шампиони веднага след триумфа в Кошице. Така лично президента на страната ги посрещна и награди на летището още, включително и така една огромна тълпа от фенове, медии и наистина това помага със сигурност за самочувствието на един отбор, за организацията му. Много залагат Азербайджан като цяло на този състав по мини футбол. На нас обаче ни се пада да покажем, че можем да ги спрем. Чак до Нарманов отново топката. Осемнайсета минута започна. Все още гол няма. Лесна топка за Митко Каров. Веднага преса от азерите принудиха ни така да ритаме напред. Но дали пък това няма да се превърне в една опасност? Нормално, тук доста грубичко влезе на Любо Генчев. Можеше да видим и нарушение, според мен. Тук един път беше бутнат Генчев. И втори път топката е за България. Това е добрата новина. Корнер отсъждат реферите. Не знам къде видяха точно корнера. Мисля, че беше абсолютен фаул. Но това е тяхното решение. Сега доста лошо изигран този ъглов удар, но поне топката остава в наше притежание. Димитър Каров. Кайряков спечели доста терен. Там рикошет. Топката ще остане за България. Генчев печели тъча. Изригнахме тук с този дълъг пас. Вратаря е прехвърлен. Топката минава над него и над вратата, обаче излиза в аут. Удара беше на Димитър Александров. Един от нашите голмайстори с 3 гола до момента в турнира. Много хубав пас на Васко Гуджев. Там се разминаха зерите с добро изчистване на топката. А тук фаул е гарантиран. Да внимаваме и за картони. Това също е важно. Светлю Табаков е един от играчите, които висят там с картон от предния двобой. Но той направи и фаула, но пък мисля бе повече от задължен да го направи. Азерите добре отнеха тук. Спас Милушев ще трябва да бързо да се връща и да отнема. И го прави сега. Пробив за нашия състав. Не стигнахме до чиста ситуация.
Светлио Табаков бе блокиран. Имаше доста пространство пред него. Много ще е важно и как ще се разпределим силите. Нищо опасно от този тъч за отбора на Азербайджан. Димитър Каров задържа. И сега пуска към Спас Милушев. Пак Каров разиграваме. Там опасност. Много сериозна преса от азерите. Това най-вероятно ще бъде... Не, рефера всъщност отсъдява. Добра новина за нас. А, нарушение. Нарушение е крайното мнение на рефера в тази ситуация. Николай Маринов трябваше още по-напред да бъде изтеглен при това подаване. Това му почушна и Спас Милушев. Двамата така най-предно позиционираните играчи за нас. Двамата вече успяха да вкарат на това световно, което е страхотна новина. Азерите хвърлят далечен тъч. И те не поемат излишни рискове. Отнета топка от нашите. Вземем ли наистина? Спас Милушев там на тъча. Притиснат между двама. Нямахме шанса тук да овладеем тази зрителна топка напред. Сега добре застанали българите, отнеха топката. Отново Спас Милушев загуби тук без нарушение и шут покрай вратата. Късмета е с нас при удара на номер 23 Раван Каримов. Сменяме петиците, наистина огромно напрежение, много равностойна среща. Нямаш право на нито една грешка, това е повече от ясно. В двубой между толкова равностойни състави България трябва да запази концентрация, трябва да запази спокойствие. Както каза треньора Ники Михов, хладни умове и горещи сърца. Не е рано обаче да направим равносметки. България на това световно показа едно уникално лице. Уникална игра, вдигна така цялата страна зад себе си. Много благодарят момчетата на всички фенове, които ги подкрепят. Те най-много от всички искат и днес да спечелим, да си го пожелаем наистина срещу европейския шампион. Да постигнем един голям резултат, но наистина всичко, което направи България до момента, е повече от впечатляващо и заслужава само един наистина голям поклон. Се върнем на матча на Романов с топката. Преса от България. Генчев може ли да отнеме топката? Тук да внимаваме сега да не изнесат сините. Справяме се. Това би трябвало да е нарушение. Точно така. Абсолютно нарушение. Абсолютно нарушение на Александър Шимонаев. Каеряков да наде наред всичко с него. Много бърз, много повратлив. Веднага изпревари там съперника си, защото нещата ставаха много опасни. Замразено е мястото. Играча с номер 6 за България продължава игра. Само минута до края. И няма да има продължение, така че може би последна атака в матча. Митко Каров, далече е този шут обаче от целта. Не, ще имат и азерите възможност да нападат за последно. Достатъчно време има. Извинява се Митко Каров, но не беше лоша тази идея. Вратарите нерядко вкарваха тук в тези елиминации. Повтарям още веднъж. Казахстан чака победителя от тази среща. Опасно сега. Васко Гужев се справя. Каеряков. Нарушението, което може да бъде и с жълт картон.
Реферите, за съжаление, отсъдиха тук фаула, не стана авантаж. Това можеше да бъде оставена тази атака. О, защо спряха реферите тази атака? С основание нашите момчета ги критикуват сега. Бяха много близо двамата играчи на България. Единия, който бе фаулиран, и другия, който продължи. Любогенчев бе фаулиран, на Кайряков преспокойно си продължаваше, нямаше нужда от този авантаж. И оставахме там двама на един, както видях, се стигна и до гол. Каров не бърза. Ето го и края на първата част. Интересна ситуация за нас в края на първото полувреме. Лека почивка и след минутка две се връщаме с втората част на Азербайджан-България 0-0 до момента. Спорта вниманието е насочено към тях. Но за техните успехи стоят много, много хора. Да започнем от семейството. Ето ги и феновете. И човекът, който се грижи за феновете. Ами и треньора. Близките. Да, и ти. Ти също си велик. Ние заставаме зад всички вас. FBET подкрепя българския спорт. И хората, които го подкрепят. Световното първенство. България в дебютното си участие прави абсолютен фурор на световно първенство. Само един гол допусна до момента след
4,5 изиграни матча. Нека да останат така нещата. Нека да остане суха нашата мрежа. Много сериозният съперник отбора на Азербайджан е на среща. Но и ние няма от какво да се плашим. Доказахме и показахме, че сме сила, че сме име в този спорт. Започна второто полувреме. Митко Каров с нелош пас. Справиха се обаче футболистите в синьо. След този рикошет от тялото на Денис Иванов. Отново той най-близо до топката. Кога ще атакува? Азерите изчакват. Кой е дал по-правилните указания? Кои футболисти са слушали по-внимателно на почивката? Ще разберем скоро. Дано това да са нашите момчета. Ще овладеят ли азерите топката? Абсолютен аут е това. Точно така. Спас Милушев. Каров веднага притиснат Митко Каров. И сега не е лоша ситуация. Дени Костадинов там на самия тъч. Дени Костадинов все още последен в отбрана. Върна към нашия вратар Митко Каров. Той не е атакуван. Може да излезе по-напред. Голямо предимство и на двамата ни вратари. И на Каров и на Малинов е уникалната игра с крака. Сега шанс за нас. Ей, много хубав удар. Много хубав удар от Дени Костадинов и спасяване на вратаря. Българи юнаци отново се чува тук. Дени Костадинов изобщо не се бавеше. Нашия герой от мача с Англия, човека, който вкара важната дуспа за 2 на 1 отново. Той с топката. Няколко рикошета, топката вече обаче... Не, всъщност все още е за нас. Да, страхотна новина. Мислех, че в играч бяло се удари за последно, бяло-зелено. Илиян Геннадиев сега. Интересно подаване там, но много трудно за отиграване от Спас Милушев на самата града. Гафаров сега. Ново Гафаров. Азерите се въртят в търсене на свободно пространство. Илиян Геннадиев да внимава там. О, за съжаление, неприятна новина. Много техничен удар. И България изостава с един гол. Висал Исаев се разписа с така удар от нищото буквално. Изрита на топка и без да мисли много. Исаев много добре завъртя и преодоля Митко Каров. Не спасяем удар наистина. А само преди малко имахме толкова чиста ситуация на Дени Костадинов. Азерите удрят първи. Все още много време до края, но със сигурност неприятна новина. Ще трябва да тръгне по-офанзивно. И тук изтръпнахме за втори път в рамките на една минута. Нова ситуация за нас. Не сме изоставали до сега в матч от световното първенство. Нека да покажем този характер, който съм сигурен, че го имаме. Нека да натиснем сега съперника. Няма какво да губим времето, така или иначе минава 21 минути до края. И отново опасност. Митко Каров, браво на Митко Каров. Много са бързи. Азерите, ние правим грешка след грешка. Сега да се върнем. Това е фал за нас. Дори пуснах авантаж реферите. Игра с ръка футболист на Азерите и те се опитват да ни фаулират. Видно е. Явор Генчев сега. Каров, трябва ни малко спокойствие. Със сигурност не сме спокойни, откакто ни отбелязаха. Гола! Ще видим ли удара? О, защо нямаше пас пак на успоредно на гол линията? Димитър Александров реши да стреля. Не, че е грешно, но много добре нахлу там Любомир Генчев. Надвойно щеше да стане перфектно с Любо Генчев.
Няма как да му се сърдим на Митко. Ако беше пратил топката във вратата, щяхме сега да крещим неговото име. Продължаваме със следващата ситуация. Не са толкова страшни тези азери. Имаха шанса да вкарат от така наглед лека ситуация. Нека да не им даваме възможност да вкарват второ попадение, което вече ще е доста тежко и съвсем трудно ще стане да се върнем в срещата. Гафаров, виждате го, изобщо не бърза, една минута си стоя там. Александров, няма нарушение срещу Александров. После няма нарушение и срещу играч в синьо, колкото и да лежи там. Сеймур Мамадов, Митко Каров. България търси гол срещу европейския шампион. Грешка на Митко Каров, обаче сега много празни пространства и резултата става 2-0. Раван Каримов бележи за 2-0. Грешка при разиграването. И положението става тежко. Ние оставаме с пълна подкрепа за нашите момчета сега. Търсят и имат нужда от нея. Повече от всякога. Видяхме какво направи Казахстан в предния матч. Нека да опитаме и ние. Сърце и душа за България. Митко Каров сега. Азерите отново отнеха. Сега шанси за нас. Много празни пространства. Маринов. Блокиране удара на Маринов. Нямаме време за губене. Трябва ни бърз гол. Тъч за България. Изчакваме все още. В 18 минути до края България има нужда от поне 2 гола за продължение. Дени Костадинов. Илиан Геннадиев сега с човек срещу себе си. Реши сам да играе, не е лошо. Сега трябва веднага да атакуваме азерите. Нормално да ни хващат повече и на контра. По-напред сме изнесени след получените 2 гола. Денис Иванов. Спас Милушев. Получи нарушение Спас Милушев. Браво, имаше наистина доста сериозен натиск върху себе си. И от най-техничните ни играчи. Сега много ще разчитаме именно на футболисти като него. Нестандартни, добри в играта един на един. В опит да намерим пътя към вратата на съперника. Дени Костадинов там. Какво ще е заучен от този път? Илиан Геннадиев също. Удар в гредата на Илиан Геннадиев. Какъв шанс само за България. Това ще да е един от най-красивите голове на това световно. О, защо? Защо тук съдбата ни се усмихна? Какъв хубав удар, не мръдна изобщо. Гафаров. Така е, в мини футбола минава една ситуация. После след секунда буквално другия отбор може да отбележи един или два гола. Тук отново при разиграването бъркаме. Митко Каров няма толкова добра комуникация в последните минути с играчите до него. И още веднъж така чиста ситуация за азерите. Сега страхотен шанс и много пространство. Денис Иванов може да стреля. Отново рикошет. Пак изчакваме. Сега проблем за играч на Азербайджан. Не е хубаво да се бави много играта, не се пускат дълги продължения тук. До края останаха 15 минути.
колко важна ситуация се оказва сега този авантаж там в края на първата част, няколкото ситуации, които изпуснахме в началото на втората, но това е играта на мини футбол наистина. В рамките на минута можеш да се радваш, а в следващата да плачеш. Ние обаче за момента, поне до последна секунда, ще продължим да вярваме, ще продължим с нашия отбор да търсим гола. Тошко Малинов се появи в игра. Сигурност, най-вероятно това ще бъде нашия летящ вратар. Знаете, някои отбори си налагат да пускат по леви такива играчи, които играят добре с топката. Тошко Малинов и трети гол, след като Тошко Малинов не успя добре да се справи срещу останалия сам, срещу него. Мирмендир Заев. 3-0 за Азербайджан. Мисията пред България става все по-тежка. Много бяхме тръгнали напред всички и тук никакъв шанс за Тошко Малинов. Застана колкото се може по-напред, за да спре удара, но той бе много добре изчислен. 3-0 за състава на Азербайджан. Минути до края. Какво могат да измислят Ники Михов и Дани Несторов? Вижте, Гафаров си почива там на рекламните пана. Да, изобщо не му се играе, дори може да си остане там още 15 минути. Отнехме топката, нека да я съхраним сега. Васко Кучев от въздуха! Трябва ни шанс, трябва ни шанс, трябва ни един гол бързо. Ако му избяга топката, трябва да пресираме и да рискуваме. Тошко Малинов сега, няма никой на вратата. И тук пропускат азерите. И ние обаче бързо предаваме притежанието на топката. 12 минути, малко повече до края. Междувременно жълт картон за Фиризалиев. Най-дали най-важното нещо в матча. Гафаров. Раков трябва да започне да го притиска точно така. Играем почти без отбрана. Толкова напред са изнесени всички наши играчи в търсене на гола. Дано, дано да имаме шанса да го отбележим скоро. Видяхме в предния мач първи обрат и то след два гола изоставане на, това, на елиминациите на това световно първенство. Дано да имаме шанса да видим още един. Питват се да бавят мача с всичка сила азерите. Тодор Малинов. Ново Тошко Малинов. Има и хубав шут. И в ляво има футболисти. В центъра игра с Маринов. Геннадиев сега. Лесна топка за стража Гафаров. Няма да бърза той сега. Видяхме, че не е фен на най-бързите движения. Няма нарушение тук, продължава играта. Трябва да видим удар. Колко близо отново, колко близо Дени Костадинов. И Гафаров се справи. Пак лежи футболист на Азербайджан на терена. Още една минута ще замине тук. Десет минути, 20 секунди до края. Пореден рикошет.
Търсим гола. Тук! Има докосване на вратаря и това е гол от Тъшо. Какъв куриоз! Същия този Кафаров, който бавеше и бавеше и бавеше мача, си вкарва уникално комичен автогол. Ето го гола на България. С ръка го вкарахме почти, ама даже с две ръце тези на Илиан Геннадиев и на Кафаров. Но щом така трябва и тези се приемат. Хайде, 10 минути до края. Два гола ни трябва за продължение. Можем срещу този отбор. Азерите, виждате, опитват се сега да успокоят нещата. О, отново обаче празно пространство и Тошко Малинов ни спасява. Вярвайте ми, ще има и още такива ситуации, сигурно до края няма друг шанс. Много напред сме тръгнали, няма време. Нашия капитан с уникален рефлекс. Тук азерите много добре знаеха, че имат корнер. Решиха да изпълняват тъч и пак забавиха с 10-15 секунди. Разбира се, част от триковете, които малко или много са позволени. Гафаров, трябва да го притиснем след тази грешка. Може би той е човека, който ще се огъне. Тази топка ще остане в игра. Сега обаче ние ще отнемем Илиан Геннадиев между трима. Важното е да подаде добре. Атака за България отляво. Дени Костадинов, пак Илиан Геннадиев. Илиан Геннадиев един на един. Опасност, игра с ръка на Илиан Геннадиев. Може би ще бъде жълт картон това. Да, точно така. Абсолютно логично. Нищо, Илиан там пак ни спаси. Човека, който и срещу петима играчи да е, ще намери начин да не мине топката и да спре атаката на съперника. Всеки път трябва да се показва на азерите откъде се изпълнява, кой изпълнява, какво точно се изпълнява. Гафаров. Преса срещу Гафаров на Дени Костадинов. Гафаров този път спокоен. Сега време да отнемем. Маринов има скоростта, има качествата. Беше и фаулиран тук. Няма ли да свирят фаула тук съдиите? Какво става, Тошко Малинов? Браво, Тошко! Имаше абсолютен фаул срещу Маринов там, след като подаде топката. Не може да говорим за авантаж веднага без загубена топката от нашите футболисти. 8 минути и 10 секунди до края. Сега е страхотно празно пространство, Денис Иванов. Ох, ще спрем ли там топката? Не успя добре да я спре Николай Маринов. Но най-силните минути в мача са сигурно за нашия отбор. Остра бе топката. Искаше ли да удари Маринов, да я спре, не можах да разбера добре. Но много чиста ситуация изпуснахме. Гафаров трябва да бъде притиснат сега. 6 минути и 50 секунди до края. Трябват ни два гола. Гафаров може да загуби. Справи се там на тъча по някакъв начин. Азерите, виждате, дебнат зад нашите защитници. Даде всичко тази петица. Време е да се сменят играчите на България. Тошко Малинов добре там в ляво към Гуджев. Града! Още един път, какъв пропуск, града, и после шут от 1 метър в тялото на защитник. Какъв шанс само за отбора на Азербайджан. Трябва ни и късмета. Няма как иначе срещу толкова силен отбор. Още един корнер. Виждате отново ситуацията там. Каеряков легна. После оцели тялото на съперник. Локален мал шанс. България със сигурност много натиска своя съперник. Лошото е, че времето изтича. Трябва ни гол за финален натиск. Тошко Малинов сега. Ще се изтегли още напред, бъдете сигурни.
Азерите ще го оставят и да стреля. Усещам го, той реши да подава. Отнета топка, сега няма никой на вратата. Азерите бързо се предават с този изритен шут напред. Явор Генчев, Тошко Малинов. Давайте, имаме вяра, имаме възможностите да се върнем в този матч. Тошко Малинов отново. Още един добър шанс Гуджев. Няма да може да овладеем тук топката, обаче притиснати от съперниците. По-малко от 5 минути до края. Дано реферите да пуснат малко по-дълго продължение, защото доста пъти азерите падаха по земята. Сега продължаваме! Ще видим ли удара тук? Явор Генчев! Явор Генчев, какво става там? Киряков, топката е овладяла, искаме ръка. Има ли ръка там? Ще се гледа ли на вара ситуацията? Пак проблем за футболист на азерите. Още една изпусната ситуация. Нека да видим вара. Няколко от нашите играчи претендираха тук за нарушение. Да, рефера говори със своя колега в вар стаята. За момента обаче няма такова решение. Чакаме решението, но не е голяма вероятността да бъде отсъдена дуспа. Там много отблизко бяха всичките контакти. Пострадалия играч е Разаев, един от голмайсторите. Ето го и вара. Да, дуспа, дуспа за отбора на... Не дуспа, извинявам се, тъкво се зарадвах, че сочи на някъде рефера, но явно е сочил аута. Тъкво се зарадвах за секунда, но 3 минути преди края реалността е топка за Азербайджан. Още една опасност, това трябва да бъде аут, точно така. И не, реферът отново реши, че има корнер. Зерите ще се опитат максимално сега да забавят играта. Тази топка е в аут. 2 минути и 20 секунди до края. До края на редовното време, дано да има и малко продължение. Отново петицата се върти. Николай Маринов. Зерите се справят, но сега празни пространства за нас. Дени Костадинов. Николай Маринов. Дени Костадинов. Трябва да сме по-остри там. О, не, този пас не е търсеното. Този пас не е търсеното. Николай Маринов там изби. Остави топката в игра дори. Сега обаче опасност. И тъч. Корнер, извинявам се, за Азербайджан, минута и половина до края. Времето изтича. Тошко Малинов улавя топката. Ще влезем се малко в последната минута на матча. Трябва ни преса. Рахов там преследва Денис Иванов. Тошко Малинов спасява. Сега имаме шанса бързо да се преместим напред. Маринов обаче е блокиран. Тошко Малинов отново. 50-та минута на двобоя. Маринов, Тошко Малинов. Трябва ни удар. Трябва ни удар, време няма. Николай Маринов. Удара на Маринов обаче не е точен. Почти изтече редовното време. Пак казах го и по-рано. Както и да завърши тази среща. Един огромен поклон за тези момчета, които ни накараха да мечтаем, които
дадоха всичко от себе си във всеки един матч, включително и в днешния. И със сигурност прославиха името на България още един път, както го направиха и на Европейското първенство в Кошице. Бъдете сигурни, ние ще продължим да работим. 3 минути продължение, това е решението. Мисля, че точно сега започнаха. Лошото е, че отново топката е за азерите. Тошко Малинов спасява, после удара е в аут. Азерите отново отнеха топката, сега абсолютно нарушение на Табаков. Азерите ще загубят тук още време. Чакаме изпълнението на Каримов, един от голмайсторите. В стената най-сигурната му игра със сигурност. Времето почти изтече според мен. Сега нещо интересно, ако загубят топката азерите, ще имаме ли време за една атака? Но още един тъч. Блокиран Белю Богенчев там. Корнер. Се чута на Илиян Геннадиев. Азерите вече чакат последния съдийски сигнал. Тодор Малинов, Костадинов, рефера си гледа часовника. Гуджев, между трима, много добре разигра Дени Костадинов. Пак Дени Костадинов, пас! Удара е в аут или центрирането, не знам кое е точно на Явор Генчев, нашия герой от матча с Англия. Последни секунди на тази среща. Азерите няма да бързат и тук според мен. Отнехме топката. Ще пусне ли рефера тази атака? Пак си гледа часовника. Явор Генчев. Азерите тук могат да вкарат и четвърти гол. Подхлъзна се там техен играч. И така, това е края на нашата приказка тук в Расълхайма. Колко красива бе тя. България в дебютното си участие на световно първенство достигна до четвъртфиналите, до най-добрите 8 отбора в света. Беше единствения състав без допуснат гол, но днес и тръгва след загуба от Азербайджан, от европейския съюз шампион с 1-3. Още веднъж огромен поклон за нашите момчета, за това, което направиха, за техния подвиг. Ще продължим да работим. Азербайджан отива да играе с Казахстан на полуфиналите на световното първенство. Това беше моят последен матч, който коментирам нашия национален отбор тук. Благодарим ви всички за подкрепата и пак казвам, това не е последното от българския национален отбор.
Спорта вниманието е насочено към тях. Но за техните успехи стоят много, много хора. FBET подкрепят българския футбол и хората, които го подкрепят.